Камион падна от Аспаруховия мост във Варна. Шофьорът загина на място. Какво се е случило на живо в емисията? Здравната система има нужда от помощ. Недостигът на медици и тяхното изтощение са най-големия проблем при справяне с епидемията. 590 медици са носители на вируса. Част от опозицията поиска оставката на министъра на културата след оставката на директора на БНР заради промените в закона за радиото и телевизията. ГЕРБ отвърна, че няма политически натиск върху БНР и не приема ултиматуми. Света и нас 18 започва. Добър вечер. Камион падна от Аспаруховия мост във Варна. 45-годишният шофьор загина на място. Товарният автомобил е скъсал мантинелата и е полетял към сухата част под моста. Най-високата част на моста е с височина 50 метра. Камионът е паднал от 30-35 метра. Включваме Даниела Цекова. Какви може да са причините или обстоятелствата, Даниела, за този фатален инцидент? Здравейте от Варна. Намираме се точно на метри от мястото, където днес малко след 2 часа стана тежката катастрофа. Тежкотоварният автомобил се е движил с съобразена скорост според очевидци в дясното платно по посока Варна-Бургас. Според хора, които са пътували малко зад тежкотоварния автомобил, разказват, че са се движили с не повече от 50 км в час и когато са предприели изпреварване на тежкотоварния автомобил, се е чул силен пукот, силен гръм от към долната част на камиона и според хората се е спукала предната дясна гума. Веднага след това тежкотоварния автомобил е преминал през оградата, през мантинелата и е полетял надолу. Според други очевидци пък е имало известно време, в което се е задържал преди да падне и в крайна сметка е паднал върху сухата част под Аспаруховия мост, върху бетоновия път. За съжаление, шофьор е 45-годишен мъж. Той е загинал на място. Правоспособен е. Тежкотоварният автомобил е с варненска регистрация. По време на инцидента е превозвал пясък и камъни. Това, което още можем да кажем, е, че според специалистите на пръв поглед не е имало несъобразена скорост. Тежкотоварният автомобил е минал първа регистрация през 2016 година. Затова към този момент се изключва някаква такава неисправност. Но вижте повече в мнението на главен инспектор Камбуров от сектор Пътна полиция. На пръв прочит най-вероятно става загуба на най-причината е загуба на контрол, но дали тя е вследствие на здравословно състояние, влошаване рязко или техническа неисправност, това ще се установи вследствие на експертизите, които предстоят в хода на досъдебното производство. Видимо, на платното за движение на Аспарухов мост няма спирачен път, т.е. той се е отклонил. Като по данни на свидетели и очевидци, които са се движили зад него, скоростта не е била висока. Това, което можем да допълним само тук от мястото е, че в момента тече операция по изваждането на тялото на загиналия мъж, след което и тежкотоварния камион ще бъде премахнат от тук, а до края на вечерта ще бъде възстановена и мантинелата, която беше разрушена на Аспаруховия мост. Това е от Варна. Да, благодаря ти за включването. Остър недостиг на медици на първа линия. Това е най-големият проблем при справяне с епидемията, обяви здравният министър Костадин Ангелов по време на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Днес влезе в сила заповедта, с която маските на открито при невъзможност да се спази дистанция станаха задължителни. Само ако мерките се спазват, заразата може да бъде ограничена в бъдеще, напомниха здравните власти. Всички са изморени, голяма част от тях са заразени. Голяма част от тях са болни. Имаме нужда от помощ. Третокурсници от факултета за обществено здраве в Пловдив чуха призива на министъра и се отзоваха. Изнемогват и затова
Смятаме, че нашата помощ е добре дошла. Нужни са обаче много повече. Почти 300 медици са се заразили с вируса само за последните 7 дни. Стотици са карантинирани. Същевременно ръстът на разпространение на заразата у нас е над средният за Европа, показват данните на Европейския център за контрол върху заболяванията. Навлизаме в доста сериозна фаза на епидемията с COVID-19. Няколко варианта бяха очертани как да бъдат намерени медици. Решението го виждаме в активното участие на лекарите в доболничната помощ и по-специално специалистите в ДКЦ-тата. За това ще помагат и кметовете на общини с недостиг на болничен персонал, така че доброволците от ДКЦ-тата да бъдат назначавани и да им се плаща. Друга възможност – помощ от университетите и колежите, в които се обучават лекари и сестри. На този фон граждани се обявиха против задължителното носене на маски при струпване на хора на открито и като израз на недоволство запалиха няколко от тях. Да гориш маски пред Министерството на здравеопазването е зловещо, тогава когато има лечебни заведения в страната, които биха могли да имат нужда от тези маски да спасят лекарите, сестрите и санитарите на първа линия. Всички прогнози сочат, че сме далеч от момента, в който броят на заразените ще започне да намалява. Днес излезе и заповедта на министъра, с която карантината за всички контактни на заразени с COVID лица се намалява от 2 седмици на 10 дни. По предложение на БСП депутатите възложиха на Министерския съвет до един месец да актуализира и приведе в действие Националния план на България за готовност при грипна пандемия. Здравният министър отговаря на въпроси на депутати днес във връзка с политиките и мерките в борбата с коронавируса. Недоверие у хората. Това е причината за напрежението в момента около коронавируса, смятат от левицата. От самото начало и до сега бяха взимани експресни, половинчати, често противоречащи се и често отменящи се за часове решения. Някои от тях станаха обект на присмех от страна на нацията. Други влязоха трайно в народното творчество под формата на анекдоти. От ГЕРБ изтъкнаха, че мерките на нито една държава не са се оказали 100% ефективни и призоваха към единство на нацията. Предлагам ние тук да даваме еднакви послания на обществото. Предлагам наистина да се спазват противоепидемичните мерки и народните представители да бъдат пример за това. Призовавам всички народни представители в зала да си сложат маски, за да покажат на обществото, че това е един от начините да се ограничи разпространението на коронавирус. Отляво са убедени. Институциите са в дълг към медиците от всички категории. Дебатът се върти около жалките 1000 лева. За получаването на които вие поставихте доста спорни условия, практически трудно изпълними. Държавните служители в РЗИ-тата получават различно възнаграждение от другите си колеги. Ние сме вкарали законов текст, който да бъде променен, за да могат служителите на първа линия да си получават допълнителните материални стимулирания по линия на проекта с 1000 лева до края на годината. И няма категорично риск за нито един служител на първа линия от органите на РЗИ, които са държавни служители, да не си получи възнаграждението. От ДПС запитаха как страната управлява кризата. Защо при 7 заболели, дори безсимптомно, държавата беше затворена, а при 1300, които отчита информационната система всеки ден, мерките изглеждат доста по-либерални? Защото в самото начало, когато започна всичко, нямаше нищо известно. Когато говорим за нов вирус, трябва да се предприемат мерки, за да може в резултат от тези мерки да се подготвят всички системи в държавата, така че те да гарантират спокойствие на всички български граждани. След разговор с премиера Борисов, здравният министър изтъкна, че при необходимост и наличност у производителите, страната има готовност да закупи допълнително противогрипни ваксини, независимо от цената им. След срещата на Асоциацията на заведенията със здравния министър, беше решено от полунощ днес дискотеките и нощните заведения на открито и закрито да осигурят за един човек 2 квадратни метра, за да има дистанция между хората. Включваме сега Карина Караньотова с подробностите. Здравей, Карина!
Точно така. Затварянето на държавата води до големи последствия, икономически и дори психологически, каза здравният министър. За това заведенията в България няма да се затварят, но се затягат мерките, както и ти каза, считано до вечера, точно в полунощ, посещенията в дискотеки и всички нощни клубове на открито и на закрито ще бъдат с заетост на местата не повече от 2 квадратни метра от общата търговска площ. По този начин се намалява капацитета на заведенията наполовина, защото до сега заповедта беше 1 квадратен метър на един човек. Това заяви здравният министър Костадин Ангелов тук в Здравното министерство след срещата с Асоциацията на заведенията. Ричард Алибегов от Асоциацията на заведенията пък каза, че ситуацията не е нова за тях. На първо място е здравето на клиентите, но техният бранш няма да издържи още едно затваряне. Той добави, че в по-голяма част проблема с препълнените заведения идва от това, че клиентите не спазват мерките и колкото и да е голямо едно заведение, в един момент се стига до там, че всички хора се струпват на едно място. Вижте още. Хората знаят, че в ресторанта се ходи по 4 човека, идват масово по 6, по 8. И по никакъв начин клиентите, много трудно от наша страна, ние можем да ги убедим, че трябва да седнат на 2 различни маси. Опитваме се ежедневно, опитват се и служителите ни, но това е един процес, който е въпрос и на самосъзнание от клиентелата. Ако ние постигнем 80-90% спазване на мерките, значи сме постигнали резултат. Залогът е живота на всички. За сега в питейните заведения и в ресторантите не се предвижда носенето на маска, но тази мярка ще се коментира тепърва. Карина Караниотова след срещата на Асоциацията на заведенията с здравния министър. Днес данните за разпространение на коронавирус в страната показват, че още 1472 души са заразени с COVID при направени 8738 PCR теста. Това е 16,8 на 100 от общия брой изследвани за денонощието. В болница са настанени 1732 души, излекуваните са 184, а жертвите на щама 29. Германия въвежда строги мерки за пристигащите от рискови области, сред които попадат и София-град, Сливен и Разград. Мярката влиза в сила от събота, като всеки, който през изминалите 14 дни е бил в някоя от рисковите области, ще трябва да предостави отрицателен PCR тест или да прекара двуседмична карантина. Председателят на парламента Цвета Караянчева. Да, ще изчакаме за малко да видим по-подходяща картина. Председателят на парламента Цвета Караянчева покани европейските институции да изпратят наблюдатели, които да проследят всички етапи от протичането на парламентарните избори в България до година. Официални писма с покана са изпратени до председателите на Европейската комисия, на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа, на Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, на Европейската комисия за демокрация чрез право и на групата на държавите, борещи се срещу корупцията. Решението си да изпрати поканите до европейските институции председателят на Народното събрание мотивира с зачестилите спекулации относно честността на изборния процес у нас. БСП и независимите напуснали левицата искат оставката на министъра на културата Боил Банов, след като вчера директорът на БНР Андон Балтаков подаде оставка с мотив, че има подменени текстове в предложения за обществено обсъждане закон за радиото и телевизията. От ГЕРБ обясниха, че не приемат ултиматуми в началото на законодателния процес и че не оказват натиск в радиото. Балтаков беше поканен в СЕМ, за да обясни защо подава оставка. Той заяви за Посвета и у нас, че е готов да бъде изслушан в парламента. С опит да поиска изслушване в парламента на всички шефове на обществените медии, пръв повдигна темата независимият Красимир Янков. В зала го прекъснаха и искането не беше подложено на гласуване. По-късно на отделен брифинг той настоя и за оставката на министъра на културата заради твърдението на шефа на радиото, че в предложения за обсъждане закон за радио и телевизията са подменени текстове.
Това за пореден път дава аргументи за натиск върху обществените медии и подчиняването им на механизми за политическа манипулация. Искаме оставката на министър Банов. От БСП подкрепиха искането за оставка и обвиниха ГЕРБ, че организират целенасочени атаки срещу националното радио, като предизвиквали кризи в него. Според левицата, Министерството на културата било арогантно и не се е съобразило с предложенията на радиото за промените в закона. На Боил Банов явно БНР му пречи, защото няма как да си обясним по друг начин явното пренебрегване на позиции и тоталното неглижиране на мнението на професионалистите. Още по-смущаващ е факта, че с промените в закона за радиото и телевизията буквално се слага на мордник на БНТ и БНР. От Министерството на културата защитиха министъра с позиция, в която се казва, че ведомството е единствен организатор за провеждане на работните заседания, на които са били поканени всички заинтересовани институции. От ГЕРБ отвърнаха, че не приемат ултиматуми, докато законът още е на обществено обсъждане и могат да се правят много промени. Обясниха защо са оттеглили предложенията, заради които е възмутен шефа на БНР. За увеличаване на мандатите на директорите на БНР и БНТ и възможността им лично да предлагат управителните съвети на двете медии. Ние оттеглихме тези предложения поради протестите и политическия натиск, който оказа Демократична България и другите протестиращи, включително и БСП пред БНТ. Защо вие протестирахте пред сградата на БНТ, когато те бяха внесени? Това не мога да разбера. Защо господин Балтаков тогава не излезе да каже, че тези предложения всъщност са разумни? От ГЕРБ призоваха шефа на БНР да излезе и да каже кога е бил притискан от тях. Андон Балтаков каза какво го е възмутило минути преди да влезе на среща в СЕМ. Начинът, по който беше изманипулирано окончателния вариант на работната група, която работи по този законопроект. Това за мен показва една изключително неискрена воля Българското национално радио, а и може би Българската национална телевизия, да се превърнат в една истинска обществена институция. От СЕМ повикаха Андон Балтаков, за да разберат мотивите му и да си изяснят ситуацията. Никой не поставя ултиматуми, ние просто искаме ред и да се знае в крайна сметка какъв проект за закон за радиото и телевизията ще влезе в парламента. Защото в момента има няколко варианта, които са непълни. И просто не ми беше ясно защо трябваше нашите юристи от СЕМ да участват в три работни групи. От СЕМ не изключиха възможността да поканят и генералния директор на БНТ Емил Кошлуков за среща по повод промените в медийния закон. Висшият съдебен съвет обсъди призива на Съюза на съдиите за стартиране на процедура за предсрочно прекратяване на мандата на главния прокурор и позицията на Асоциацията на прокурорите в защита на Иван Гешев. В началото на заседанието обвинител номер 1 заяви, че няма да участва в дебата, защото на поставените въпроси вече е отговорено по време на изслушването в парламента. Гешев подчерта още, че в призива на Съюза на съдиите има, цитирам, коментари и съждения с политически оттенък и само опит те да бъдат облечени в юридически аргументи. Председателят на ВКС, който е вносител на документа, от своя страна коментира, че действията на главния прокурор са причина за напрежението в държавата. Повечето членове на Висшия съдебен съвет подкрепиха Иван Гешев и гласуваха дебата да бъде прекратен. Само трима бяха против. Пред сградата на съвета имаше и протест с искане за оставката на Иван Гешев, организирано сдружение Боец. За днес вечерта е обявен 106-я ден от антиправителствените протести, който ще се проведе на обичайното място, площад Независимост. Към него се очаква да се присъединят и студенти, които обявиха, че първо ще протестират от 18 часа пред Софийския университет. По този начин те заявяват подкрепата си към исканията на всички недоволни от управлението на правителството. След близо 10 години отново два български отбора стартират в груповата фаза на Лига Европа. ЦСКА приема румънския Клуж на националния стадион Васил Левски от 1955. В Разград шампионът Лудогорец е домакин на белгийския Антверп. Матчът е от 22 часа. БНТ 1 ще покаже на живо и двете срещи, а футболното студио започва в 19 часа. Заради матчовете информационната емисия новини в 20 часа ще бъде излъчена по БНТ 4. Останете с Българската национална телевизия. От мен приятна вечер.